скъпи учители, драги деца, ученици в Пловдивска духовна семинария. Вълнуващ е днешният ден за всички нас. Вълнуващ за тези от вас, които пета година вече, откакто пребивават тук в нашата духовна алма матер и вече са пред прага на завършване на своето образование. Вълнуващи и за тези, които днес приеха знамето на духовното ни училище, приеха го, както чухме от техните думи, с отговорност голяма в душите и сърцата. Вълнуващи за всички, които присъствахме днес на това тържество. Защото днес, когато Светата ни православна църква отбелязва празника Благовещение, онзи момент от историята на човечеството, когато древност паднало в грях в лицето на нашите прародители Адам и Ева, му било обещано, че ще им бъде изпратен Спасител, който да ги избави от греха. И ето го момента, когато светият Архангел Гавриил склонче от райските градина, застанало пред Пресвета Богородица и благовестил вестта, че тя ще зачене и ще роди Спасителят на света. Радостен е момента за нас, защото идвало спасението на човека. Двоен е празникът за нас, защото, почитайки благата вест, ние благовестихме отново надеждата за нашата страна, че именно в духовното училище, тук в Пловдивска духовна семинария, отново видяхме запален пламъка на духовността. Отново видяхме вас, скъпи ученици. Видяхме вашата вяра, сърцата ви, усетихме всички. И нека именно от този пламък, тази вяра никога да не угасва във вашите сърца и души, а напротив, разпалвайте този пламък и го предавайте, защото вие сте бъдещите пастири на нашата страна, духовни пастири. И това, което ви предстои, е високо отговорно дело, на което Бог ви е поставил по неговата милост. Спазвайте пътя си